Как беше работата с дели маратонки и изтъркани джинси. В случая джинсите, поизтъркани са джинсите. Трябва са леко петносани тук, но маратонките са стари и са скъсани. И това са подобрени. Както и на другия, повече се личи, но няма се заглежда. Така, едната порта да е ферметна. Сега взема багажа. Телефона, че е важно телефона да е в мене, и раницата. Хайде бре! И пътуваме. Това всъщност отляво е паркинга. Значи те се виждате там камионите, където стоят отзад, има и автобуси. Всъщност той почва чако там някъде. Така че тия сгради, те са нещо. Някаква дейност има. Колички гледам вътре, мотокари. И ето тук започват камионите. Сигурно има, кажа голяма приказка, 100 камиона има вътре. Заедно с ремаркетата. Камиони. Тук са всъщност на два реда. А даже са си номерирани, се обръщам внимание, че са си номерирани. Накосам да няма къде да паркирам. Мисъл, имаше къде да паркирам, спор няма, но да оставя камиона спокойно и да мога да мавам гащи. И така, иначе укуците си е като нашенско. Дет разправяше един младеж и ми пращаше видеа тук как събират букука, каква е културна работа ми. Явно не навсекъде събират букука. По този начин, по който той ми пращаше. Жега е някъде около 30-35 градуса, не мога да кажа точно, но това, че има вятър, помага много. Без вятъра ще да е нещо страшно, просто нямаше може да се диша. И така, посоката е Барселона, отивам към гарата, те са към 2 км до гарата, оттам около час и нещо с влака до Барселона. Ще видим в крайна сметка какво ще се получи и кога ще го кача това. Интересното в случая е, че е някъде към 3 часа, а няма живо пиле. Ни по тераси, ни по пътя. Тук да ми минава някоя и друга кола. Ей, там има един стои и говори. Нещо като в Германия. Вечерно време, примерно. А така. Ама да, тук е нормално, докато към 5-6 часа всичко стои вътре на сянка и на хладно. Не стои на жегата, не е такъв. Мисля, няма такива вратоглави като мен да тръгнат на некъде, ама аз пак не, че всеки път ще го правя. Само днеска е така, утре ще е иначе. Такива малки улички, все едно, че е курортен град. А реално не е. Въобще изобщо не е курортен град. Ето тук е магазина за оръжие. Иначе е готино. Определено е готино, разчупено. Не знам, нещо като по-нашенско. Няма никакъв ред. Е така, по-скоро като някакъв подреден хаос, колкото и да е оксиморон това, но въпреки всичко има своя чар. Е това старото. Съм обарнали, само сложили съм грама. Изглежда много готино. Амбара, между другото, не са затворили. Там вратата, но така да направя панорамна снимка, вратата отворена, явно има някой горе. Изглежда супер, много готино изглежда. Не знам, на мен ми е някакво странно и шантово. Нямам си представа. Леличката как гледа, явно не е виждал друг такъв като мен. Не са идвали японци или китайци за да снимат по това начин, ама нищо, да е жива и здрава. Естествено, по пътя за гарата. Какво да видя аз? Значи потрусвам малко духа и не мога да го задържа телефона. Направо ме убиват. Едно така, едно иначе, едно там е готино между другото. Друго такова, едно оранжево, друго червено, едно бяло. Ето тук някакво жълтениково такова. Гледа тук, един покрит така, друг така, трети така. Направо ме убиват. Лудница. Ама пак е разчупено, раздвижено. По немъчко няма как да е така.
Франция, Италия и естествено Испания. Направо чупат мрака. А това дето има си прането като при нас. Не знам. То е срамота тук човек да си купи сушилина при това време. Нагоре на север, да. О, милицията тук. Кой е това? Полиция, да. Няма и той е дошъл да яде да обяда човек. Само секунда. Дошъл е да хапне той. Да обяда. И те правят пауза. Съвсем тук е полицията. Не. По нещо не личи тук да е полиция. А може и да е, да знам. А може и да е. По нищо не личи всъщност. Няма никакви явни знаци. Няма значение. Аз да продължавам по Сопогарите. Хайде младежи, на кой му се кара Расов автомобил? Крис, приятелю, кой беше твой? Тоя? Как не се вижда, че е на тъмничко. Тоя? Или тоя? Кой е двата? Има по 6-4 GTS, те се сменят. Ама цените са интересни, за 40 минути по 300 евро. Lamborghini, Huracan, Ferrari и там 296. Точно така, 90 минути 300 евро, без пари е. Това е тарга. Драхим бе Барселона. Добре. Или това беше твоите приятели, Криса? Няма да го видя тук. Ламбото, отатък държи на чубут на пълно. Охо, GT3. Приятели, това е твоето. Ето GT3. Дали има гумичка? Мислен пилот спорт, само че не мога да видя тук колко голяма. Размера отдолу 10, айде само секунда, 315. А 30? Ба, това е тънка гума. 20 единица, добре. Аз на Мартинито не може да ме грабне. Обаче вече Huracan. Да, само секунда, че ти ще се снимат младежите тук. Баща ще снима лапото пред ламбото. Пише да не се пипа. Трябва да измена настройките, защото аз съм настроил да снима нататъка на светлото и да се вижда. А насам на тъмното не хваща много, ама нищо не. В момента няма да ги пипам. Снимка 10 евро. Снимка 10 евро. Добре, ще им дам 20 аз. И Ферари. Добре. Купрата как фърля. Да, Ферарито е хубаво. Определено Ферарито е хубаво. Сега, аз се ориентирам аквариума. Ако има още време, ако не, ще мавам гащи и после ще има, разбира се, още снимки. И милиция идва нещо. Или е пожарна. Милиция изглежда, ама не, те отиват в другата посока. Не са натам. Не са насам. Всякакви кадите, Тойоти, джипове. Дъжда. Тук ми хареса. Кръчмите са пълни. Малко мажа. Кръчмите са пълни. Ево за което. Те че са след обяд. Що мажеш, бе? Не знам кому има, че мажа. Мажа, ама нищо, той ще се оправи. Ево за което. Евала. Няма нужда да ви казвам за какво става въпрос. То се вижда от само себе си. Добре. Силно съм впечатлен. Супер. Тук вече думи нямам. Там има една по-малка, сиво-черна. Също е готина.
тая бялата. Да. Оттатъка има още. Още е най-малко оттатъка. От тук не мога да видя по-голема ли, по-малко ли. Но тая не е въобще малка, даже изобщо. Не мога да кажа, че не съм впечатлен. Просто това, което е, не знам, мога да смисъл, не знам, аз не знам какво да кажа, да е загубила дума. Единственото, което съжалявам, че не съм си направил труда по-рано да дойда и то за няколко дни. Сега разполагам с няколко часа, за да мога хвана последния влак. Горе съм спрял и не е добре да закъснявам. Защото после таксито ще ми излезе ще си платя идването 2 пъти. Така. Първите 5 минути, първите 10 минути определено съжалявам, че не съм направил така, че да дойда за няколко дни. Съмнявам се, че за седмица може да се обиколи всичко, да се види всичко и така. Нищо не. В крайна сметка по-добре късно, отколкото никога. Къде беше младежи? Май в Сан Франциско имаше един такъв дървен понтон ли беше, кей ли беше. Тук са се опитали да направят нещо подобно. Някой друга да скастрачи, обаче въпреки всичко изглежда интересно. Яхтата отсреща. То не е само една, те са доста. Право. Не. Много е добре. И не е нужно човек да отседа непременно в Барселона, защото съм убеден, че са скъпи хотелите. Няма никакъв проблем да се отседне. Аз съм на около 50-60 км от Барселона, така че няма никакъв проблем да се отседне на 50-60 км от Барселона. Има транспорт, да съм се спокойно, човек може да си направи някакъв маршрут, някакъв план за деня и да дойде да се разходи, да огледа, да хапне. 30 градуса днес. Всъщност там, дето съм спрял аз, е по-топло. Тук е леко по-хладно. Аз не видях другата, оттам има друга. Тия са по-малки вече. Тук Мариса, Барселона. Мале. И да, нека им излезе на тия с яхтите. Друг живот. А ние да бъхтим. Останалите няма нещо. На всеки пожелаваме една такава яхта. Тая никак не е малка, де. Обаче в сравнение с онова оттатъка или с ония оттатъка направо нищо не мязано. Но пак не е малко. Знам, че ще се види, младеж да видите какви са цените за скаджините, тук и за сладоледите. Също като преди 2 години в Италия на плажа. Същата е цената. Около 330 грама, 3,30 евро. И 600 грама, 5,50. Същото. Това е аквариума на Барселона. Аз към него съм се оплатил. Надявам се да успея да вляза и успея да изляза и да ми стигне времето. Само секунда. Ето ме къде съм. Ето тук съм аз. Естествено нататък е север и града. Това мисля, че са жилищни сгради, ако не бъркам. Но няма значение. За да видите къде съм, това е цената на сладоледите и на скрижените и на колите. Сравнено с цената по нашем скай, още една будка тук за сладолед. Цената не със сигурност е същата ми. Те са абсолютно еднакви двете будки, да. Тук има навалица. Така, оттатъка пици. Какво е това? Да, гофрети, някакви такива сандвичи. Така, просто да видите каква е цената тук. На скрижини, на сладоледи и така нататък. Сега да видя аз дали ще успея да се намъкна вътре и ако не мога да снимам язък. Всъщност няма да вляза, ако не мога да снимам. По идеята да поснимам малко. Щем да разгледа, щем да счупа едни хубави пари. Не знам между другото колко е входа.
колкото гледах в интернет, беше около 30 евро, но сега ще разбера. Това не ще. Камерата не ще да хвана екрана. Не е накрая. Ако човек стои и гледа така само надолу, направо ще го фане клаустрофобия. Сега че му се завие буквално. Усещането, че моста се движи, не че се движи анимацията по дисплеите, които са наслагали долу. Направо може да му се повръща на човек. Морска болест може да го хване. Сега не мога да ги разбера, тия морени истински ли са, или са някакви кукли, защото само се отварят устата. Не се движат нито тия долу, там има отзад, тук долу има и тук горе, там горе има. Изобщо не се движат, само отварят устата. Много интересно. Раздвижи се едната. Всъщност. Не са кукли, не са играчки. Живи риби са си. И камбре. При момент почнах се съмнявам, ти въобще не мърдат. Айде рибарите да кажат какво е това. Песетра ли е? Какво е? И вас и ноздрите има това нещо пред очите. И вас се чудят. Аз първи момент викам, това е око, а това е ноздра. А ти животинки като са долу. Интересно. Набили са се тук. Оттатък като уния другите риби. Все едно, че вижда някой през стъклото. Сигурно е писнал. Какви големи раци. Аз си мисля, че е само оня. Тук долу да се е скрил. Той има още един, те били два. Там има още. Аз мисля, че са два. Те има още там. Те презадоволени животинките. Няма борба за рана. Още един. Още те са много. Дори е там, къде се мъчи да се набира и той нещо като глисна буца. Няма борба за храна, няма нищо. Лентяйства на някой намръщен, на някой усмихнат рибоци. Да я видя морската котка, или те са няколко тия морски котки. Това стъкло се едно, че увеличава. Има две малки, една голяма. И се не закача с другите рибета. Си правят проблеми. Оттатък да видят после акулите. И са акулите. Големи добичета, бе. Ева си работата. Тая къде се завърте тук отгоре. Не знам това дали не има малко, дали не има тясно. Или би трябвало да има на още, нататък още. Тая долу изглежда като детска играчка. Ама със сигурност не е. Със сигурност не е. Аз между другото трябва да погледна камерката. Дали не мога да сменя настройките да снимам тук вътре. Ще да натия батерията на телефона. Какво парче? Леле.
Ох, леле. Ето така ще хване рибетата камерата. Така не строена се на тъмно да снима. И ще остане батерия в телефона. Да мога да се прибера, че ще търся някъде, ще седна, ще клекна. Ще помогна някой да се зарядна. Всички с такива телефони. Ще намеря, ще седна някъде да пия едно кафе. Една кола, една биричка и... Че големи добичета. Цветните ребята тук. Малки, не тики, тънички, дреболийки. Всякакви. Синьо, желен. Желен и зелен. От там да беше ли една рибка от филма? Аре де. Не се същам как беше. Имаше една така много... Нео мисля, че беше. Ма не съм сигурен. Имаше една така анимация на прословута. Много дейли бок. А тая каква е? Вагнеста една така. И тук е точно като във филма, като в приказка. С това синьо отзад. Те са шарни рибоците и червени има. Пак тая. Интересна тая. Тая пък има повече жълто в нея. Добре. Не знам, аз не разбирам от риби. Странно ми е как не се ядат една друга. Гледам стените крест, там е един ъгъл. Там би трябвало да е другия ъгъл. Да, там е другия ъгъл. Не че е малък това аквариум, той е бая голям, ама много риба за това аквариум. Много риба. Не случайно гледате 30 кинта. Трябва да ги ранат с нещо. Да им чистят. Нормално. В истината ралежени. Тук обаче по-тъмно. Yo creo que la otra copa van de hora, ¿eh? La de Coke no le hemos visto. Pero eso está muy bien, una miqueta la morena, antes sí, por ahí. Vamos al océano. И следвало тук кули да има. Vamos al océano. Обаче не ги виждам. А не, е горе кулата. Тя по-голямата е. А това така? Къв звере това? И долу има една дето седи. Добре. Тук е готино вече. Te va a comer el dedo el tiburón. Me comió mi dedo el tiburón. La foto no salió. Probablement с вие свят на човек. El tiburón y la foto no salió. Чак и зъбетата й се виждат. Не знам, тя е жива като детска играчка. Буквално като детска играчка. И вас. Това се върти. Аз викам, какво става? Това се върти, ето, вижда се. Какво става нещо? Мърда тая работа, както по-било. Се въртял. То всъщност не се върти. Аз съм голям шушумир. Всъщност се движи пода. Аквариум се стои на място, пода се движи. За да стане човек, а не се движи и да ги гледа е така бавничко. Пода се движи. Пода се движи. Като бавна пътека на летище. Там са бързи, тук е бавна.
Определено е готино. Тук не е 2 часа, ми цял ден може да отрепе човек. Mira, este está chula. Определено е много готино тук. И ги скатовете отгоре. Баси. Преди малко мина една около, ама то да не мога да хвана всичко. Да. Знам, аз съм като малко дете тук. Сигурно мога да изкарам и като той съм. Ето той е. Мога да изкарам сигурно тук не цял ден и няколко ден не мога да изкарам. Обаче съм ограничен във времето. Нищо де. Нищо, сега вече знам. И... Упс. Сега вече знам и за следващия път, че съм се приготвил по-добре. Лошото, че батерия имам външна, обаче е в колата. Не е при мен в камиона. То е леко тъпо, ама нищо. Както казах, този курс не е така. Уха. Рядко човек ще види такива неща по този начин. За Хановер мисля, че съм чул, че има подобна зоологическа градина с подобен аквариум, защото това е само аквариум, не е зоологическа градина. Зоологическата градина е малко по-нататък или в друга посока. Та така, този курс и това товарене тук в Барселона си се прави регулярно, не е да е инцидентно, така че нищо не пречи следващия път пак да дойда и тогава със сигурно ще съм доста по-подготвен. Че тук един ден аз спокойно мога изкача едни 200-300 евра като нищо. Без да спа тук. Само да отида да разгледам и да хапна и така, без да спа. Голям слон това е. Голямо добиче. Тук вече си е баш тунел. Е пак тая такова лента отдолу. Тук си е вече баш тунел от всякъде. Ева си усещането. И сега какво се случва? Рибите гледат хора или хората гледат риби? Не знам. Ай, кажете ми сега. Направо сега да му се завием човек. Ай, ската. Сега ще го хвана. Само да видим дали ще мине така. Айде! Не иска да мина. Иска да мина отгоре. Голяма работа. Ще е следващия скат. Залипа. Мама има, те иска се снима, аз си преча явно. Я на тази страна, на оная страна. Ти с такова обаче се едно, че увеличават. Странно. Пречупват го доста така. Ще кажа да той е подъгъл, ама не е подъгъл. Така, приключвам тук. Продължавам нататък. И сега се изнасям по ескалатора. Да, през този таван от телевизори. Човека му се завие свят. Как е червено. Телефона, аз по телефона. Камерата как го дава червено, понеже е съставена настройка за малко светлина. Сега като излезе навънка, където е много светлината, как го дава червено, ще трябва да преключа на другия формат. Поправи се. Не може да бъде. Поправи се. Аз. Да, на изхода. Да, за 30 пари толкова. Точно така, на изхода.
Откъдето влезли, там излезли. И... що стана, бе? Всъщност не. Ще я кажа, че има още. Не. В ресторант. На мен така ми се струва. Или от прозорците. Нещо е станало. Нещо е затъмнено. Ще вали ли? Какво се случва? За се мръщи нещо на бе. Като и долу беше слънчево. Сега е помръцкало. Да, точно така. Аз там дойдох. От другата страна оттам дойдох. Надолу. Прикоихме, завъртяхме. След тук горе. Ресторантът приключва. Правя на подводница, но няма сега хвана там. Търча. Всъщност да, може да отида. Китайци да снимат текста тук. Няма си направя фотокнижка. Дали някой ако бръкне мога да фана някой рибек? Какво мислите вие? Ти дет са ловили риба под камъни, дали ако бръкнат могат да извадят някой рибета? Шарени, червени, зелени. Какво с това? Гупи, есетри. Някой да каже, есетрите бяха долу. Гупи и другите какви бяха. Айде бе, някой трябва да се включи от тия, които са гледали рибки. Са правили аквариуми. Детска роз, гумени бомбони. Младежите мажат там нещо, което е нормално. Ето тук дъртите махат, печелят нещо. Рибоци, бамбоци. Тук някаква друга забавлявка. Тук друга джуджавка има. Малкият по се справя. Тия виртуални глупости. Както и да излизам, защото съм с ограничено време аз и имам още бая да хода. Това е само началото. Само началото. Кит ли трябва да е това? Секунда. Тия лапата да не се видят. Но те направо си влязоха в кадър. Ева се кит ли това? Дали наистина е толкова голям кита някой, ако каже? Ева си работата. Бас. Пластмаса, да. Това наистина ли е толкова голямо, пичва? Ба. Няма лойка. Няма лойка. Те са го направили? Да влизат да чурлигата вътре ли е? Как изглежда кита вътре? Това не е само да чурлига да влязат, да? Народа да влезе. Аз си мислих, че приключи. А то виж, имам още. Също. Там може го вляза. Медузките са тук. И това са някакви играчки. Щом се висят на пънти, са някакви играчки. Тук мисля, че се рамата медузи, ама бръкна някой. Какво беше? Мароканджи. Как беше? Мароканджи. Мароканджи аз го къстах. Ироканджи, да. Ироканджи беше тая в Австралия. Или там някъде Австралия много звъне, само да не си шибна тук картуната от носа на този звер. Да, това, което гледахме отдолу, всъщност тук може би най-вероятно ще се види отгоре. Пингвини. Пингвини. Какво беше там? Един пингвин
го подгонила бела мечка и това успя да изпяка. Някой го разправяше като виж това. Ето един я разправя на другия, че където е регал. Ти лут ли си, къде ще се видят пингвини, бела мечка на едно место? Па как? Само зоологическата градина, що говориш глупости? Не знам къде разправя някой. В Норвегия ли беше ходил, някъде на север беше ходил. Да. Да. Нагоре има още. Но нагоре няма други животинки, освен кита тук. Та ще са ги номерирали и той има номер на крилото. То с тази камера какво се види, какво не се види. Горе-долу се вижда. Но не мога да зумна. Не мога да го увелича. Всъщност, сега гледам през камерата, през дисплея. Е тая лампа долу. През дисплея се вижда, че мига. А иначе не мига. Малко като с дисплея на томат. По същия начин. Така. И бете, тук почва да става жега. Долу беше готино хладно, тук почва да става жега. Да се ориентирам аз къде иска да да поем към центъра, че скатовете. Скатовете. Тук вече си мирише баш на риба. Я да видим сега какъв език ще се появи след малко. Точ. Видяхте ли? Не мога. Може. Сега човек да иска, може. Да, едно бързо включване този път с телефона. Това дали са реални размери на мегалодона? Или не? Странно. Ако е така голем зери това? Това е прозореални. Само не мога да видя къде е колоната. Там има една колона и там горе има една колона. Но това се чува някъде тук. Тук някъде са сложили колона, тук някъде горе. Джунгъл тук е затворено. Костеници, жаба. Там заболи колонката, да. Като не каква джунгла. Така. Аз се отправям нататък, понеже времето хвърчи. Нататъка, меренгето, следващия път може да има и плаж. Няма как да стане за един ден всичко. Хората не могат да го разгледат за седмици, а за един ден няма как да успее. Или пък за няколко часа да е. Че слънцето отсреща, сега ще се опитам да дръпна и да увелича. Перче ми и козирката. Исках да се видят сградите и палмите пред тях, но така не мога да преценя. Не, просто се получават някакви като светлосенки. Аз ще погледна и после нещо невероятно красиво. Според мен ето, вече взе да отваря малко по малко. Така, това е, мисля, че е така наречения стар квартал, или не се сещам точно как беше на испански. Ще го погледна и може и да го напиша в видеото, ако не, вие ще си го видите. Друго. Тая е музея на Каталуния и его, нали, яхтеното пристанище. Го гледам това и си мисля и си задавам сам на себе си въпроса. Разбира се, и си отговарям. Ако някой живее тук и се е устроил, нали? Ако се живее тук и се е устроил, каква работа има да ходи по немъчко? Наистина, не че нещо, наистина. Каква работа има да ходи по немъчко? Сега, ако не се е устроил и иска да отиде, нали, там, защото дават многото пари, не смятам, ама аз съм се объркал, да. Минали са вече 10 години, но определено съм впечатлен от Барселона. Определено съм впечатлен. Да, попипват, крадат. Нали, спор няма, не че по-нашенско не се краде. Но архитектурата, младежи, нищо общо. Нищо общо.
Да, направи грешка, че взех да снимам с телефона сега. Таксито да члюндъра, черно-жълто. Аз ги менкам телефона, камерата. Музея. Музея. Исторически музей на Каталуния, да видя. Като го увелича, дали ще се види, да. Вижда се. И полюшва. Това като върват тия и полюшва моста. Тия да минават дъртите, кикимори. Полюшва моста, да. Много е красиво. Нататък в стария квартал ще е сигурно още пълно. Тук с палмите отпреда и тия архитектури оттатък. Невероятна красота. Значи, не знам. Пак казвам, за първ път съм тук в центъра. Много съм очарован. Изключително. Единственото, което мога да кажа, аз ще се повторили по трета. Съжалявам, че не съм направил така да дойда преди това. Но тази играчка ще бъде поправена, тъй като има такъв курс. И редовен. Няма да е всяка седмица, разбира се, но веднъж на 2 месеца, защо не? Така че другия месец не знам. Август след това следват отпуски. Септември, октомври, Октобърфеста. Иначе след октомври натам, то зимата тук няма да е жега. Така. И няма да е студено като в Немачко, нали? Така че е много приятно. Колумб ли е там? Мисля, че е паметника на Колумб. Кой беше? Ето го беше написал някой там. В Америчко. Кой беше там? Колумбе? Да ти ебе ми откритие това. Али беше написал. Така, свалям телефона, че ми трябва батерията на телефона за по-нататък. Най-лошото от всичко е, че гледки като тая гледка имам преди, да са рядкост тук. Това е най-лошото от всичко. Имаше някакви такива, не разбира се точно като той, но имаше някакви такива подобни на него. На мен приличаха на мангали, на нашенски, на румънски мангали, на български. Се бяха изпълнали и буквално се спяха и така. Той пак е легнал ептем на асфалтото. Не, че мой студено, не знам как му не е жега, ама. Така, има и такива гледки. Да, има и такива гледки. Тесли много, Камрита, Дачи. Да, определено ме впечатлява таксите. Със цвета си и разнообразието си от модели. И паметника на Колумб. А сега към стария квартал, който е всъщност нататъка с тесните си улички. Аз му казах стария квартал, той всъщност се казва готическия квартал. Там чакай да не върва, да не върва, че се вижда как се раздрусва тая оттатъка. Как се вижда това руното между фистана. Стърчеше и част от гащетата, тя леко го завърта това. Както и да е. Не знам наистина какво значи човек да живее на такова място. Хубаво е, има някакъв чар. Наистина е интересно. Шум, народ. И скъпо. Това според мен е, нямам си на представа, не мога да кажа, но според мен това трябва да са само хотели отгоре. Ама може и да е така. А може и да не е. И отдолу магазини. И естествено туристите. Такива като мен. Който се чуи за паркинг, ето в центъра на Барселона. В готическия квартал, дето аз му казах стария квартал. Пасаж де ла Пас. Ако го казвам правилно, значи на испански е малко по-различно. Един пасажа, ако се случва, тая как лети с тая фуртинетка. Това какво има пасажа? Малко, горки. Яко се е на такова, яко се е натворил. И горе живее някой. Горе на последния етаж живее някой.
Отворено е, предете има. Чудо. Чудо. Позната реч, между другото, нали? На двойката, дето мина. Ето. Там човек може да влезе. Макар че не е мисля, че оттам се влиза, защото е еднопосочно. Ето. Паркинг там, дето пише. Паркинг, да. Ето е само. Само за моторетки, да. То затова са моторетки тук, но е тук. В дясно се получава, защото всъщност е еднопосочно. А тия, които идват от там отляво, друг паркинг. Много да се изхвърли в кука. И манчета. Ей, паркинг. Гледам това къде е спрямо. Най-вероятно и тук няма места. Това си мисля, да. Няма си не представя. Най-вероятно и тук няма места. Тук между другото някъде някой чисти мирише много на Форнавар. Много руснаци, много руснаци. И българи чух, освен че. И китайци видях. Чух. Японци, много американци. Немци чух да имат. Чудо. Чудо. Ето. Народ, викат, крещат. Не знам. Готино, има своя чар. Ама да живее човек тук, не знам. Странно ми е. Да, супермаркет. Те по принцип магазините са затворени днес, но ето супермаркет с център. Който не е ял, е гладен. Супермаркет. И са вода, знам ли, че човек може да си вземе една. От изтока. Ай, не само. Това е отгоре, не само. Китай снима вътре. Някакъв ирански ресторант, може би. Кажете ми сега кой е да тук, че само секунда. Не, това е друго, това е... това е, да. Не, че работи, бе. Работо на бара мадамата. Трябва го штракна, да му направя една фотография. И така ще фана ли камерата и телефона. Трябва стъпка назад. Добре. Трябва определено ми трябва една така като ръкохватка и така сеноче. Не нещо друго сеноче се държи, ама като правят нещо сладо. Сладко нещо, брата. Не, това са тия кифличките, те дето приличат на такова на понички. С шоколад, с сметана, с колети мене, с сладолет и така. Значи да, човек тук гладен няма да остане в принудително положение. Готическия квартал. Дигай ръцето, така си мина, дигай ръце. Олигофрен, няма значение. Не е първият днес. А тук има опашка. Щом има опашка, значи нещо много интересно. Той ги викна. Не знам за какво чакат тия хора. Това се работа. Явно за тук чака. Това се работа. Това сериозно ли е? Такава опашка? Явно е много известно това място. Това се чакат за тук. Вижте каква опашка. Ева си работа. Не знам, това е ненормално. Прилича ми на това. И тук водичка, и пиенето. Прилича ми на... Ще кажа на Верона. На Венеция ми прилича. Само че тук са малко по-широки улички. По-широки, да, е там. И... живот, страшно. Ево.
за бедни, за богати има анджа сандвичи. Това със сигурност не е така цена, каквато са другите. Каквато е в този ресторант, за който чакаха, бе. Китайско, тая момата, аз момата. Женица прави. Не само да видя как го прави. Пелмени прави. Ако някой спре горе на стоп кадър, може да види каква е цената. Ей, краварите. Дето минаха тук що. Тай па се крие. Ево пак. Пълно. Тук па браснарница. Пълно. И ти отгоре как живеят за пореден път, не знам, аз се чуя, на мене ми е странно. Явно са свикнали хората, но можеш па да отдава отдолу помещението под нами, това да компенсира неща. €7, бургер, въобще изобщо не е много. О, не. Със сигурност ще има следващ път идване. Тук е гаранция. Това е просто абсолютна гаранция. Може би сега има мисъл, на мене ми струва, че има много хора, защото е сезона. Не знам какво ще е ноември, примерно, или декември, нямам си на представа. Някой, ако знае, може да каже какво ще е ноември или декември. Но това е пълно. Кръчмата е пълно. Пици, бургери, сладоледи, гофрети, лешници, чуй, кой каквото иска. И уния как чакаха, едва си опашкаха да чакат това за да влязат в ресторант. Поредната кръчма. Чудо. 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 И пък е готин. Ай сега натам. Тук е широшка в Венеция. Улицата се изключително... тия пушах трева. Да е бе, гнусовете да е. Тук е широшко в Венеция. Има улици, където са тесни може би колко тротуара. Ето. 5-6 евро, 7-8 за едно ядене. Тук е определено добре за няколко дни да дойде човек, но аз нямам тази възможност. Следващия път Глово. Знаете шофьора на Мирчев с Глово. Гледа, че Караколев е качил видео с шофьора. Първото видео интервю. Ето. Значи, вижте, аз скачам от тема на тема. Вижте какво се случва. Човек е сложил пеничка. Не мога да кажа как му е късмета. За да е така. И вижте сега тук от терасата, нямам как да го зумна. Ще спра, някой ако иска да го увеличи, да направи стоп кадър и да го погледне. И ще е там горе, наши от втората тераса какво знаме има. Контрастът е изключително невероятен. Изключително невероятен е контраст. Нататък може и да има крамшмета. Не знам, някаква страшна работа е цялото това. И тук е пълно. Тук е пълно. Това те гледат футбол. Футбол гледа, да. Това е пълно. Пълно е, пълно. Буквално е пълно. Пълно. Ева къде седне човек. Пълно. Сподели. Площада Сейнт Джеймс. Или на испански как е? Сейнт Яуме.
Не знам, наистина не знам някой да го каже, защото иначе се получава смешка. Милицията там. Ако се загубя, мога да ги питам да ме закарат до камиона, ако ми изгасне телефон. Защото такова ще заминал последния влак, че съм го изпуснал и да ги питам да ме закарат до камиона. Не знам. Представете ли си, пичове, как се управлява толкова много народ, толкова много сгради, толкова много папач. Айонамент, и как се чете? Айонамент де Барселона. Сега ми кажете какво е това. Както и да е, няма значение. Тия, които са испаноговорящите, ще ми се смеят, ама на мен ми е светая. Така. Тием аз нататъка и продължавам снимките. И на концерта дойдохме. Кръчмата, дай какво става? Уха. Тромпетката свири. Обаче добре се раздава. Обаче според мен е пинал нещо. Аз сега да видим някой дали ще усети разликата. Онзи пеше, свираше. Тук какво се случва? Надува на пиленцата и продава тия ветрила по 1 евро. И тия штракалки. Тук вече човека е тегава работа. Трудно. Контрастът е невероятно голям. Един на ъгъла пее, добре се справя. Уния малко след това продават тия штракалки и чурликащите такова стичите, и той свири, и той пее. И след това просто контрастът е невероятно. Една от катедрали, ама от другата страна ще е. Снимки, да. Така, завърти се. Правим ъгъла, да. Така, от другата страна ще мина за да снимам, за да има малко повече отстояние. И после продължавам към другата катедрала. Не. Преди това има две много хубави къщи. Направени. Едната беше най-известната, може би, в Барселона. Ама и забравих името. Едно ли е да го помня? Две са. Айде де. Как се казва? Аз ги знам кои са, ама не се сещам как се казва. Знам ги, ама не се сещам. Нямам време за техния спектакъл. Мене времето ме гони, защото искам да отида до още две места. Да, със сигурност ще успея. Сигурно ще успея, ако съм малко по-експедитивен, обаче започвам да усещам как на левия ми крак ще се появи мазол, защото ме чакат поне едно, да не кажа голяма приказка, ама 5-6 км поне още. Макар че аз имам билет за метрото, може и с метрото да. Така, понеже погледнах, преди малко не бях погледнал, катедралата на Барселона. Или поне така пише в нета. Барселонската катедрала. Сега отивам към Каза Мила, мисля, че беше едната. Другата е Каза Мио, ако не бъркам. И сега ще направя една бърза справка в
в... Айде, само секунда. Айде. И как беше, едната беше каза, а другата, не каза, да. Не е Мил. Едната е каза Батио, а другата е каза Мила. Аз па Мия. Много съм смотан. Ама така е, като нямам туристическа книжка. Така, едната е каза Батио, а другата е каза Мила. Така, каза Мила, точно така. Катедралата на Барселона. И сега мисля, че по тази улица трябва да хвана или по една от двете. Ще ми стане ясно по коя трябва да хвана. И отивам да видя тия двете кази, двете къщи, след което другата катедрала. Само че секунда, че той ми пречи. Добре се справят младежите, обаче мене път не чака. Това е когато човек е притиснат от времето. А когато разполага с времето си, тогава ще само секунда, че трябва да си прави тиктока, аз си преча. Така, когато човек разполага с времето си, тогава със сигурност ще е по-различно. Каза Мила и каза Батио. И след това Саграда Фамилия. Трябваше да се обърна съсед. Не, всъщност като видях тая гледка съсед. Да, Саграда Фамилия. Пей гледката си струва, да, определено. Който я разбира, който не я разбира, да не гледа, да се обърне наобратно. Аз знам, че не разбирам и сигурно нещо не знам дали това е редно. Той не изглежда стар. Дали не може да стане някъде на работа. Това ми е странно. Това ми е странно. Колко време може да стои така? Колко време може да стои така и да чака помощ, на место да се хване да бачка? Не знам. Ония младежите преди малко дето скачаха. Той е горе-долу на същите години. Аз не знам какво се е случило в живота му. Да. Контрастът определено ме вкарваме в едната емоция, после в другата емоция. Той вероятно не е добре. Да. Контрастът е изключително голям. Спор няма. Контрастът е изключително голям. А тук вече имаме снимачен екип. И нещо работиме. Стативи, стабилизатори. Да. Нещо снимаме тук. Дали за TikTok или нещо друго, не знам. Определено нещо снимаме тук. Ето там едното. Едната машина е там. А другата държи девойката. Я държеше всъщност. Стига да говори Соня Младеж там. Или са ги събрали тия, за да снимат клип, нещо такова. Вероятно са ги викнали да снимат клип. Аз нещо се объркам. Това мадама ли? Ако спре
Нема как да се види. Но много и космати баджаците. Да. Да. Не се вижда тук, ама са и космати баджаците. Сега не мога да разбера това той ли е, тя ли е. Или пък ако не са космати, пък да са разширени на мен. Но рано. Не. Не. Космати са. Да, его контраста. Контрастът е абсолютен. Страшно е. Да. Не снимат клип. Невероятен контраст. Тия танцуват тук, моя се моли от друга страна отдолу. Чудно е. И той се раздава на макс. И тая лелка тук, и тя се раздава леко деликатно. Колко е температурата днес? Его термометър. Знам да видим само дали работи. Или е изключен. Не работи. Как се даде? Свечерява се леко. Почва да става хладно, 8:30, мисля, че само секунда да видя колко е. Да, 8:30. Аз разполагам с още час и половина, за да направя врътката и да съм на гарата, за да хвана не последния, а един от предпоследните влакове, защото няма да е готино да хвана последния и се окаже, че съм го изпуснал, както казах от Деве преди малко, да не се окаже така, че ще си плата доста добре за разходката из Барселона. Там е площада на Каталуния, който ще подмина. Със сигурност могат да станат готини снимки и там, но този път ще го подмина. Следващия път, като дойда, както казах, може би ноември, декември или евентуално другия месец, не. Юли се съмнявам, че ще се получи, не е невъзможно, но вече ще е доста жега. Август ще е много жега. Не си струва на 40 и кусор градуса да се разкарам по този начин. По-скоро като се хладне. Но го пропускам площада на Каталуния. Нататък към Каза Мио и... не, Каза Мила и Каза Батио. Ей го метрото долу. Обаче няма да слизам към метрото. Продължавам пеша. Защото със сигурно ще направя готини снимки и час и половина ще ми е прекалено достатъчен. Вече след Саграда Фамилия, след катедралата, може би ще се кача на метрото за една или две спирки, да отида до гарата, за да мога да се кача на влака. Снимам с телефон, защото мога да го дръпна. Се види колко много бутилки има там горе. Някой да каже, че няма разнообразие, примерно. Не знам пълни ли са, празни ли са. Според мен са пълни, но няма как да видя. И бара се казва Тапа. Тапа. Тапа като тапа от шампанско. Даже се пише бар де тапес. Значи бара на капачките. Или бара на тапите. Ето е там Каза Батио. Срещу кръчмата на тапите. Сега ще отида до нея, за да я снимам и след това продължавам. Сега видях, че има и автобус, но то не може всичко, то е толкова много. Тук нещо милицията не са разбрали с някои си. Едните отидоха натам, другите стоят. За няколко дни
ако си заебал колата. За няколко дни, за седмица, примерно, няма никакъв проблем. Около Барселона, защото тук може и да е скъпо, а и тук може да се намери къде да се спи, разбира се, но около Барселона и всеки ден тук и обикаляне, разглеждане, снимане. Да, давай от тук. Хоби. Ей. Ема, между другото, китайците са изключително нахални. Нещо като арабите, такива ми изглежда по този начин. Същите гофрини. Така, ето е почу така Каза Батио. Антонио Гуауди, мисля, че е. Той какво ли не е правил тук в Барселона, между другото. И да, е там горе, ще си го дръпнете. Е там горе всъщност на втория етаж. Той не е на втория, пада са първи, защото това е партер, че е първия. Посещения разглеждат, не знам кой ядат ли, пият ли, снимат ли се, говорят ли по телефона, но най-вероятно горе на втория, само секунда да гледам аз през камера, горе на втория гледам, че също свети, на трети и така нататък. Най-вероятно се влиза, за да се разглежда и вижте сега каква е опашката, само секунда да напред, че снима. Вижте сега каква е опашката, 9 без 15. Това е опашката, за да се влезе вътре. Не знам. Луда работа. Определено луда работа. Ама така е. Света е полудял. А ако не, отива към полудяване. И сега към следващата къща. Как беше? Каза Мила. Нататък. Нагоре. Ето я и Каза Мия в целия си блясък. В почти 9 часа. Да. 59. 9. Аз окъснявам. Всъщност, Саграда Фамилия, може би е една от най-големите, сега да кажа атракции, има по-друго да кажа. Забележителности, може би в Барселона. Ще мина всичко на тъгадъко там. Да. Така ще стане най-вероятно. Сега, къде е? Каза Мия. Не знам между другото как живеят тия хора в това. На тази сграда нямам си на представа. Как се чисти, как се мие, как се поддържа. С тия обавно стени. Ама те си знаете сигурно. Ще светна ли зелено? Няма ли да светне? Метрото е надолу, но аз няма да слизам, а ще продължа нататък пеша. Всъщност, не, няма да слизам. Няма да слизам, ще продължа пеша към фамилията, към Саграда Фамилия. И оттам най-вероятно сигурно ще се метна на метрото. Ще светна ли зелено вече? Трябва. Там още или някой си. Те много свирджи тук излязат. Между другото, те си тръгват, като светна червено за колите, те си тръгват изключително смели. Не знам, много ми прави впечатление това. Добре. Как настъпи това Peugeot? Следно, че минава с BMW. Каза Мия. Мия каза. На мен сгаза ти с колелето, че парчат мъртоглави. Само, че не мога да го видя къде той да цвири. Ама на Денис китарата скрил се за това. Нищо, няма значение. Мога да се мушна, както казах, в метрото, но продължавам нататък. Много рвене днеска. 10 000 крачки, това са към може би 6-7 км, нещо такова. Ама нищо да не, има още малко повърва. Значи, пичуе, аз мисля, че това нещо само по спойната може да се види, тая невеста клекна долу. Явно ще бърше нещо, не знам. Аз докато припали телефона, тя взе, че се наведе. Явно хората си живеят тук, както и предположих. От 9 в другата улица, преди повече от 2 часа. Ма тая невеста, що не иска да се изправя, не знам. Ще сега кажа, това нещо само тук може да се види, ама тя па не се изправя. Търка нещо по вода, явно шули. Вижте, усетила се, че аз ще снима, тръгна да се изправя. Ето. Това нещо е само тук може да се види. Ма не и пука, въобще не и пука. Да. Поредният контраст. Един го е изхвърлил, друг го е събрал. Кой е това? Хламамин. Баси работата. Ама така е.
Барселона. Мога да ща. Малко късно. Но стигнахме. Как говоря за себе си в множествено число. Стигнах до заветната цел. Всъщност, първоначално идеята ми беше да дойда само до тука и да не хода никъде другаде. Последствие реших да заобиколя отдолу от към аквариума. И така, и в крайна сметка съм тук. Тя и това. И властта тук е. Явно има причина. Толкова много народ трябва да я контролира. Не става иначе. Между другото, това работи. Мерцедес, че работи. И климатика вътре работи. Мига през това. През камерата мига, иначе изобщо не мига. Честотата на диодите е много силно специфична. Не знам кога е строена катедралата, честно казано. Мисля, че пак е дело на Антонио Гауди. Тук някой да ме поправи, но кажете ми само как това нещо може да бъде построено с без съвременни технологии. Аз не вярвам. Сега има кранове, само секунда, аз върта се едно, че не обхваща обектива, той всъщност обхваща. Сега върта, сега има кранове, се работи. Ами, когато е строено това без кранове, как? Как бе, мамо стара, как? Как? Ограда, охрана, и там вътре. Охрана. Не знам от кога е това. Билети с предварителна, как го кажа, ще кажат предварителна заявка. Но всъщност като се купи билета и се оказа на точния час, в който ще дойдеш. Аз иначе щях да тръгна от тук, ако не беше това. Щях да купа билет за тук, за да вляза. И той е там някъде, не по-малко. 25 ли, 30 евро ли, нещо такова. Щях да купа билет тук да вляза. Но как да кажа аз в колко часа ще дойда? И как да планувам по този начин, откъде да знам колко време пътя с влака, че да знам, че ще дойда точно на време и ще вляза. Но аз не знаех през какви интервали са влаковете, през половин, през един час. В интернет ми показваше едно, на гарата се оказа, че е друго, т.е. други номера, едното. В интернет пише, че е R2, пък на гарата се оказа, че е R11. Та така. Не. И това е строено без съвременни технологии. Как става това? Само секунда, докато той стои да минава с друга страна да пообикува и оттам насетне. Мале, как за да не боли коляното отдолу. Сигурно станало не е мазон, не знам. Излизат тия, които са посещавали това катедралата. Това е. Дек. Всека има тук, всекакви. Между другото, само сърби не чух да има. Българи, китайци, руснаци, испанци. Те нали са малко тук се мешат. Се опитват да се делят, нали? Каталуния, а не Испания или Испания. Такива. Нали? Тънки неща. Немци видях, американци видях. Ценно казано видях, по-скоро чух. Китайците ги споменах, руснаците ги споменах. Да, и гърци, и гърци чух. Така че евреи също чух, че има. Его това преди малко джига, индиец ли е, пакистанец ли е, не го знам как. Страшно много папаче. Страшно. А пък като ти отсреща, ето са те са от Южна Америка, не са мексиканци, някъде там Венецуела или нещо такова, може и да бъркам. Може и мексиканци да са, да.
съсловен вид. Такива пък колко имаше. Значи колко чистят по магазините, изкарват там колички с боклук, автобуси колко карат, камиончета за почистване, така по черна работа. Да, пълно е. Пълно. Само секунда да изляза на платното и с това да приключваме снимките и към гарата, че стана късно. И Казахстан си ма има тук. Или поне от републики там около Русия. Аз казах преди малко, че снимките ще са за тук, ама тегало, трудно. Свири младеж. Определено свири, да. Получава му се. Да. Метрото мисля, че е там нататъка. Да, ево къде е метрото. Само секунда той да мине. Да е ориентиран и той гледа в обектива, знае, че снимам. Той също отиде да му пусне една пара. Ориентирана, извинявам се, ево къде е метрото. Отивам аз нататък. Браво, той добре свири. Тия двамата манаф. Точно ние на южноамериканците, на ориентираните. Още един. Това е пет цигани. Пакистански цигани. Добре. Младежа свири добре, определено. Колко народ има тук? Пак пакистански цигани. И покрай момичетата се въртат. Ева и мангалите мръсни да ева. Сега най-вероятно аз съм това, който ще пречи на хората да се снимат. Да. За тази година за този път толкова. А сега, както казах, към метрото, нататък, ето идва тази госпожа колездачка. Ето, как се водят записки по българските гастани, откъде, колко, как. Да се мине, да се отиде. И сега хотел Клод. Не, всъщност, хотел Клод ще си хвана влака. От Саграда Фамилия, от метрото, оттам. Ще трябва да хвана L5 синята линия към L Клод. L5 към L Клод, да. Я захапи, куче. Я захапи. Моят младеж, между другото, добре си. Харесва. И камерата, между другото, ми харесва. Сега колко добре се вижда. Така, ако снимам през деня, нищо няма да се види. Що ме гледа той, значи със сигурност ме разбира. И най-вероятно е начинът сама. Лошо не ме, нека да гледа. Тия пък какви са се загушили, явно до вечера ще се задушат. Ресторант Бар Пикасо. Автобуси, влакове, метро. Значи аз дадох 12 евро за цял ден билета. Само две спирки се водих, сега ще се водя сигурно още една или две спирки, ама нищо, така е. Голяма работа. Въпросът е влака да си хвана, да не стане да изпусна последния влак, че ще стане интересно. Тия па не се затаковаха, се залюбиха. Нека само аз. Така, заднем билето. И кой от всичките билети? Да. Това на билета, който трябва да взема. Че иначе няма как да стане. Така. Тук са инвалидите, не съм аз. Его е билета. И какво правим сега? Да сканираме този код. Хоп. Хоп. Само да видя на къде беше. L2. Сега да видим къде беше моите. Такова. Само секундно, че ми трябва двете ръце.
Треска. Тук беше Елкот. Или Елклот. Елкъде. Точно така, Елкъде. Сега фамилия Клот. Да. Не е тук. Не е тук, от другата страна. Тук му ще видя аз къв съм хубавец, но нищо няма значение. Е тук е Клот. Виж ли? Ако го объркам, поне ще се повоза. Поне ще се повоза. Въпросът е, както казах преди малко, да не изпусна влака. Че ще стане много интересно. Така се града Фамилия. Да, хубавото е, че метрото спира точно тук отдолу пред голямата църква. Ама лошото е, че аз бая повървях. Така. След 22 секунди, не, 40 секунди, да. Айде, да видим сега. Така ли ще стане? Точно 2 спирки, да. 2 спирки съм там. Това е. Ако не е виждал някой испанското метро, е сега момента да го види. И думка, и треска. Ама горе-долу като нещо, като софийско. Почти. Има аз. Не вляза пред това чудо. Как ще става? Айде. Тридесет градуса еба си работа. А не, с тази камера няма да се види. Сега ще обърна другата. 30 градуса. Десет часа 30 градуса. Оле мале, оле мале. Оле мале. Поне, че няма никой да седнах. Че на идва не стоях като такова, като източно коло. Най-интересното младежи е, че часа е 11 без 15. А тук е не тъмно, ами си е мъжката тъмно. Което ми направи странно впечатление, още 10 часа беше тъмно. Интересно. Защото е на юг ли е тъмно. Имам си една представа. Принципно 10 часа трябва да е още светло, ама. Да, 11 без 15. О, вижда се, да. Абе. Че е късничко да е. Но по това време, чак пак толкова тъмно. Ама плътно гъсто тъмно. Към си накъв бама малата. Странно. Но както и да е. Още близо 2 км пешком до паркинга. И едно душче. И лягам, че краката направо не са като моите. Все едно, че са нечи чужди. Колко крачки станаха? Аз че се видяхме, това не видях. Да. Добре. 13400, значи ще ги докарам до 15 000 крачки, което няма с и 10 км. 10 км по принцип не е кой знае колко много. Ако се върви стегнато, са около 5 км в час, нещо такова. И с оглед на това, че много се мърдосвах, спирах, гледах, снимах, че колко може от към 6 часа някъде, към 5-6, там някъде. И от 5 да кажем, айде да не от 6, от 5 до 10, понеже към 40 и колко минути във влак, от 5 до 10 е добре. 5 часа, 10 км е добре. Нормално. Абе, ходене си, каквото и да е, ходене си.